Ще ви представим един българин, който е ученик на Марсел Марсо. Казва се Герасим Дишлиев. Нека да видим какво е общото между физиката и пантомимата. Познаваме се с Геро в неделна утрин в уютен парижки квартал. Той живее там от 20 години, когато зарязва ученето на физика, хваща автобуса и идва във френската столица, за да учи пантомима, защото в България гледа пантомимски спектакъл и това го запленява. В Париж завършва училището на Марсел Марсо. Като завърших училището, почти веднага Марсо ме покани да му стана асистент и по този начин минах от друга страна на бариерата и започнах да преподавам. Така, докато затворих училището, след което продължих собствено да работя по същия начин, да се мъча да преподавам това, което обичам. И същевременно с колеги започнаме да създаваме наши собствени представления. Едно от тях е монолог с куфар, което не е трудно да се разбере, че е автобиографично. Спектакъл разказва вкратце живота на един артист от изтока, който идва в града на светлините, за да продължи това, което обича да прави. Целите, всичките перипетии и така нататък. И разбира се, този спектакъл не дава някакъв отговор къде е по-добре да се живее там или тук или там, къде е тук, не се знае. Това, че спектакълът е игран в цяла Европа, май не е достатъчно за Геро, защото започва проект, който самия той определя като луд. Да тръгне по пътя на този спектакъл, защото аз когато дойдох с един автобус и понеже малко или много се промених, пораснах и станах малко повече екологически чист, искам да отида да се върна в България с този спектакъл, с моето колело. Пътуването започва на 1 септември от Париж, минава през Германия, Чехия, Словакия, Унгария и Румъния. И на 27 септември Геро би трябвало да пристигне във Видин. След това маршрута минава през Монтана, Правец и Ботевград, София, Пазарджик, Пловдив, Хасково и приключва на 4 октомври в родния град на Геро, Свиленград. Във всяка една спирка Мима ще играе спектакъла «Монолог с куфар». Всеки път, когато се спирам някъде, играе спектакъла, организираме един дебат, нали, някакъв разговор с хората след спектакъла, И след това се продължава на другия ден или на по-другия ден и постепенно се стига така до България, до България и по-точно до Свиленград, където е крайната точка на спектакъла. Геро среща подкрепа от Българския културен институт в Париж и от кмета на Свиленград, който е супер запален от идеята. Има проблем с намирането на електрически автомобил, който да бъде поддържаща кола по време на пътуването. Геро се надява производител на електромобили да хареса идеята и да предостави една кола за времето на проекта. Макар че Геро се чувства уютно в Париж, той не забравя, че идва от другаде. Това другаде винаги ми е в главата и винаги ми е в сърцето. Никога няма да забравя родната си къща в Свиленград, нито пък блока, в който израснах, в Ботевград. Защото татко работеше в ЗПП в Ботевград. Но тези неща са винаги в мене. Пътуването към това другаде започва в началото на септември. По време на него куфарът ще се пълни с още преживявания, впечатления и запознанства.